И здравейте, потребители на YouTube. Това съм аз, Данките19. В този епизод ще ви покажа как да си направите ферма за прасета ако сте на Crate Mod. В повечето сървърите само админите и модераторите имат Crate Mod. И за това ви трябва да необходимите материали и трябва да си купите спаунер на прасета, или ако намерите яйце, което спалва прасета. Ето как става фермата с Iron съм я направил. Аз не знам защо, просто така. Само ще дигна още един етаж нагоре. Даже ще я разширя малко. За да не е тясно, така да се каже. Между другото, в YouTube вече съм с нов профил, защото се забравих паролата на стария и нещо ми бъгва забравена парола. И за това ще клиповете ще са същите. Ще продължавам да качвам същите клипове. Да имам го в стария профил. Само да го завършим. И го дигам още едно нагоре. Ето така е достатъчно. След това ето така отгоре слагаме не се прави много трудно тази ферма. Много просто трябва да имате материалите. Аз се правя за 5 минути, така да се каже, защото съм на Crate Mod. И всичко е безкрайно. Аз че се бъркам тук. Когато вече ви омръзне да имате ферма за прасета, просто ги убивате и взимате месото. Така че няма никакъв проблем. Може да се направите и друга. Може да спомнете различни работи. Ето може и кокошки, вълци, които вълци, между другото, забравих да кажа, може да се опитомяват с кокъл. Ето, забележете. Ето и те вече ви следват и когато някой ви атакува, те ви помагат.
Ето и това. Октопод. Не знам защо го спавнах тука. Бягай, бе, куче. Може да се отглеждате и октоподи, да. Или сепия. Ето как ще стане. Нямаше да показвам как се прави в това видео, може би в друго, но пък понеже го спалнах и реших, що да ви го покажа. Просто аз няма да го правя равномерно, просто да има място къде да е водата. Всъщност сепия е това. И се спавате сепия. Ето. Две думи. Да се върнем към фермата. Това бяха знаците 19, много съм помогнал.